Еми, какво си пожелаете такова? Това е най-добрата фирма Стефан Бао. Стефан Бао фирма. Най-новото мени Бурето, очаквайте скоро. Оригинално. Ластик. Айде. За мен пресине 63. Бурето пак ги разви. Yeah.
И казваме оригиналната лава за Стефан Бо. Айди Бо, оригинални чифтилика с ОДС, нешенал. Идемо, айде, айде, ракака, чок!